Стой мирно. Радо, няма да те бутна спокойно. Не, бе, не падаш, бе. Просто те са нормални. На мене те ми се разчува. Нали падаш някъде под земята, нали? Да, бе, синьо и черно водата е му, да, бе. Да, знам, падаш под земята. Хипер е по-скоро. Но какво да се прави? Трябва да живеем. Майнкрафтския живот. Маля? Как не е готово? Колко е голям парченцето? Според мен е си доста големичко. Но... Падай, просто не мърдай. Гледай телевизор. Значи мога да записам и Skype и Minecraft едновременно. Падаш още? Сигурен си? О, наистина ти лаги. Как? Спокойно да бута. Падай си, аз ще да събера малко дърво. Чакай, да се направя. Ти разбера как се прави армор, бе? Честно. Добре, като се чуеш как се правиш меч, да защитаваш от зомбитата, не ма викай за помощ. Да, бе, да скъбя материалите. Нищо, че живея до гора, имам 5000 дървата, дърветата ми. Значи, иска да ти направи легло или да те остави да се вземеш сам вълна и да си направиш легло? Сега някога ще спреш да падаш, няма нищо общо с падане. Излез в Майнкрафта и се респълни. Да им какво ще стане. Че ми е интересно. Сигурно ще си подземен. На остров ли си? Изчакай малко, ще се телепортирам до тебе, защото вали дъжд. Къде си? Не ме путай! И сега ще се респауна, стой мирно. Гледам как се гледаш наляво и надясно. Само не надолу, защото ще паднеш под земята. Направих легла! Не ме виждаш, нали? Добре, ще спра едното. Ето. Ама другото искам да видиш как бия барона. Как бе? Човек, не е ли нощ в момента? Според тебе ден или нощ е в момента? Да, вали. Само че като вали не можеш да разбереш дали ден или нощ. Умирам от глад. Трябва ни печка. Аре, влизай по нещо, не влезе втори път. Излези и повече не влезе. Да, ще стане много яко видео. С участието на Радо. Забил ми от всякъде! Ще го слагам. Ще яко. С участието на Радо. Забил ми от всякъде! Да си изляза от Майнкрафта. Не, бе. Само преди 5 минути. Ще влизаш ли скоро? Да, не си. Въобще. Ти не знаеш какво означава думата.
намерим въглища за свещи. Такова. Да. Още ли ти забил? А не влизай! Излез. Чакай, само виждаш ли ме? Виждаш ли гото зад тебе? Лагай си. Дясно копче. Дясно? То пак още не е нощ. Да, извиняй. Аре, излез и отиди виж как направиш меч и броня, чули? Ама няма значение от какво е бронята, защото по един и същи начин се правят, само че са различни материали. Ма виж ти с уедъра. Аз сега си направя бутушки да даят. Бутушки, Кристиан с бутушки. Майната ти виж как си искаш налесно. Направих сървър всякакви неща в едно ковчеже и ти ще почна да ги обираш. Истинския Майнкрафт е оцеляване. Ще оцелееш. Ти не можеш да оцелееш. Аз ти направих легло. Всичко наготово. Човек, сега няма с кой да си такова ми ти. Имам и печка, ама няма с кой да заготвя месото. Трябват ни въглища, човек. Умирам от глад в момента. Трябват ни въглища с участието на Кристиан. Трябват ни въглища. Не, значи с участието на Радо, кой беше? Кой беше? Много ми. Заби ми от всякъде и с Кристиан трябват ни въглища. Но много гейфи на Радо. Заби ми от всякъде. Омага, човек, пише, че не може да спим през деня, пък то вече сега изгрява слънцето. Представяш ли си? Намерих въглища и те скелет ме гони по същото време, но взема въглищата и тогава. И ако намерим черни гъби, ще направя гъбена супа. Не! Зомби скелет! Човек, на половин кръв съм, ме гонят 2 зомбита и 1 скелет. На 5 км съм от острова. Видя ли как се правят брони? Омага, още ме зяпат! Искам въглищата, измахнеца! Ще изчакам да стане светло и да изгорят. Трябва влиш да се телепортирам до тебе, няма може. Тук ще се заровя в една дупка. Заравям се в една дупка, човек. Като професионал. Добре, аз ще до туалетна. Ще ти обясня на чисто английски. Разбрали чисти английски. Какви тунинг, бе? Давай броня, армор. И меч се научи, човек. Напиши how to make и то ще излязат различни. И например. Направи си едно схемче с квадратчета и там.